Кои сме ние в небосклона тъмен на хиляди безмерни векове? Божествени искри над кратер сънен или пак хор от тъжни гласове? Дарени ли са с бъдеща съдбовност душите ни в безкрайното движение? Заслужихме ли своята готовност да защитиме своето въжделение? Дали земята, по която крачим, ще продължи изконно да мълчи? Или небето, към което плачем, ще ни отвърне с хиляди лъчи? И отговорът тъй ли е далечен от днешното ни мирско битие? Или народът ни е пак обречен да тъне в непробудни светове?